И какво става, хора, аз съм Ходжон и днес в днешното видео ще отваряме мегабоксове. И да, просто ще отваряме мегабоксове. Започваме първия мегабокс, нищо. Така втория. No way! No way! Аз със сигурност не знаех това. Все пак аз съм го казал и в доста видеа, но пак ще го казвам. Първо си снимам видеото и после нали говоря. Ако не знаете да не изглежда нещо там фейк или някакво такова. Да, снимам видеото, след това обработвам видеото, след това правя тъмнел, след това говоря, нали, обсъждам нещата, след това тегля видеото, нали, от програмата и го качвам в YouTube. Благодаря. Така. Тук може да се насладите на 16 мегабокса и 88 стара дропа. Ако някой случайно не си ги отворил, нали, едва ли има някой, но все пак може да си даде акаунта на Instagram страницата ми on.hodji и да, само може просто да се наслаждавате на отварянето и каквото ми се паднаха цяло. Даже отворих и от другият акаунт, нали, който щеше да загива, но просто абсолютно никой не се записа, тотално никой не ми писа в Instagram, така че да. Цяло, между другото, може да направя нещо за апдейтовете, за новите герои, силно ще има, но за апдейта не знам дали ще има, така че може да очаквате или да не очаквате, просто гледайте общността в YouTube. Да. Помежду другото се моля YouTube да не ми изстрелят видеото заради тази песничка в началото, която чухте. Моля ви, не ми изстрелвайте видеото, много време ми отне да го направя, моля ви. Тотално видеото го снимах силно преди 2-3 дни и ще го кача чак след 3 дни горе-долу, нали, като свърши всичко с обработката. Между другото, за тъмнелите нямам никакви идеи, така че ми отнема повече време. Дори тъмнела да се прави по-трудно, като просто нямам идеята, няма как да го помисля и да направя. Знам, че не говоря много за съдържанието, че отворих мегабоксите и стародропите, но просто не беше... Да, падна ми се Драко, паднаха ми се някои готкинове. И да, просто да. Между другото ще направя видео и как тествам кланси, праци. Да, просто и това може да очаквате. Също ще има, да, и с Драко ще го тествам. Да, игра срещу ботове, знам. Не е нужно да ми го повтаряте. Не, напротив, никой не ми го повтаря, но аз пак ще си го кажа. Да. Така, преминаваме към другият акаунт, между другото. Ето го и другият акаунт, в който ще отвориме нещата. Също може някой скин пак да си взема и на него да му направя ревю, понеже имам 100 джема. И да, то освен вече за скинове, за какво друго може да си иска джема. Да, не си купих ония колта, просто много ме мързеше да игра за още 10 джема. Нали, оставаше ми един. И просто не мисля, че чак толкова ме кефише. Преди да, но сега не чак толкова. Ясно, че ми писахте някои да си го взема, вземи си го, ама не. Истина не ме кефи чак толкова много и просто очаквам някакъв скин, може би знам, ако на Мико някой излезне, на Шели някакъв як, може да си купа. Ще видим какво ще излезне въобще. Само да кажа, че сега като започвам учебната година, може би няма да качвам, разбира се, всеки ден. Дори стане качвам всеки ден, просто не мога. Може би ще качвам 2 пъти седмично, най-много даже, бих казал. Просто
видеото, няма ми остава може би време, па не... Окей, за видеото ще го снимам лесно, но за обработката и другото със сигурност ще... Но може би ще се постаря да има поне 2 видеа на седмица. Още не ми е писнало да снимам, много ми е яко да снимам. Особено като записвам аудиото. Дори не ме кефи толкова Brawl Stars, нали. Пак е яка сега, но ако трябва да играе така само, не ме кефи чак толкова много. Пак си имам купи вече, между другото съм 23 000, но просто записът е по-стар. Така че да, това е. Наистина се постара поне 2 пъти седмично да качвам. Между 3 и 2 видеа горе-долу би трябвало да има на седмица. Със сигурност съботата и неделя. Не знам как си... Със сигурност или събота или неделя ще е едното видео. Пък другото ще видим по програма кой ми е най-малко изморителния ден. И тогава ще го снимам. И да, като цяло, ако ви е харесало видеото, може да се... Знам, че не говорих много за самото съдържание на видеото, общо взето за канала и да, пак, ако ви е харесало, просто може да се абонирате и да напишете някакъв коментар, че си искате да продължавам някакви идеи, да ви разгледам акаунта на видео, да реагирам може би на нещо и така. И от мен чао! Чао! Айде! До